Ако ни търсете, ние сме свидетели, ама то акта не... Само да кажа, така на груб поглед излиза, че ако някой е нарушил момента закон, само ако може да район. Да, ако е дал разрешение. Ако? Добър ден, господин Кмете. Тук сме една... Чувате ли ме, господин Кмете? Добър ден. Тук сме една група граждани, които сме се събрали в района на бившата фабрика. Да. Няма никакви мерки да се предприемат, там нищо няма да се прави, докато в понеделник експертите на Столична община, на Зелени системи, на Комисията по опазване на околна среда не се съберем, но в момента нищо няма да се предприема. Аз пътувам в момента от Пловдив към вас и ще дойда да ви видя. След колко време? Някъде след 12. След 12 часа да бъде... Да, ще ви изчакаме, господин Кмете. Благодаря ви. После, само да помолим нещо. Еколога на район Витоша, можете ли да намерите координати, защото той е човека, който е дал печати на забранени видове. И всъщност, ако има някой отговорен, най-вече е той, тъй като е дал всичките дървета, включително и чинера, който е забранен. Има ли разрешение за рязане? Има печат за сеч. В момента в 12 часа ще дойда при вас и се обадим, ако трябва на еколога, няма проблем. Добре, хубаво е да се видят нещата. Благодариме ви. Как ти беше на